Колко добре можем да рисуваме? Предстои да видим! Добре дошли в днешният епизод, където ще играем счупен телефон. Тата, в която всеки дава дума и след това другите трябва да рисуваме и така да се завърти кръга и да видим накрая какво ще стане. Преди да започнем, ако искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. До вечера ще бъда на живо към 20:00 или 21:00, като на този лайв ще разберете и как ще може да участвате в едно раздаване, където наградата ще бъде игра на стойност до 110 лева, която аз ще закупя на някой от вас. Разбира се, има и няколко условия, които ще трябва да изпълните. В Community Tab вече са написани тези условия, ако желаете може да се захванете. Ако ли не, може да изчакате лайфа и тогава да започнете заедно с мен. Разбира се, линк към него ще може да откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Какво стана, бе, монстър, измисли ли? Абе, аз съм измислил. Добре, готови ли сте? Да. Пали, пали! Пали, пали! Айде, честитка. Аз забравя какво да пиша, бе. Измисли, имаш време. Когато си с две мозъчни клетки, едната откаже. Това ще бъде трудно. О, брат, аз не съм рисувал 10 години, бе. Те трябва да се отворим на втория екран, но нещо да гледаме малко. Абсолютно. Това надали ще го направя едно към едно, ама ще се постарая. Така. Мале, времето напредва. О, леле, много съжалявам. Чакай, никога не съм провалял до сега. Моля! Никога. Може би ако идам нещо трудно, но аз като рисунка не съм го провалял. Брат! Аз сменя GPI, че ми е много висок GPI, не мога рисувам. Аз съм готов. Бате, аз не мога рисувам принципно, така че... Кво лафите? Моето горе долу се получи. Аз надявам някой да го познае. Леле. О, не. Ами аз се надявам моето някой да познае. Честно казано, нямам идея дали е точно така. Аз имам идея за моето, че не е точно така, както го направя. Ха-ха! Много се извинявам. Всички се извиняваме, реши май. Всички се извиняваме, вика. Аз това последно съм го играл миналата година, брат. Малеле! Аз направих грях, човек. Ох! Как се прави грях? What? Ще разбереш като го видиш. Абе, мисля, че моето ще го разберете. Мисля, че моето ще го разберете. Ей, чакай, как му беше името на това? Добре, аз това го познах, мисля. Добре, маняк, това не знам как се очертава да го направя. Ама... Съм почти 100% сигурен, че няма никой да го познае. О, Боже! Брат, защо ми давате да правя такива неща? Не, yes, също. Добре, това сега ще напишете... Може би съм единствия кадърен, който е направил. 100% сега ще напишете нещо друго на това. Човек, единственото нещо, което не мога да нарисувам, разбираш ли? Така да ви има. Абе, то чутен ли не е ли? Малко по-малко време имаме, бе. По-бързо да рисуваме нещо, ало. Не. Че аз сета, искам да намеря това как му беше името. Аз мисля, че така е предостатъчно. Абе, горе-долу да ти кажа, може и да го издокарах. Ама по-скоро не. По-скоро не, не знам. Ай, такъв цвят беше. Що мисли за това, бе, брат? Брат, не! Имам ли време? А, е това нещо може да помогне супер много. За разпознаването. Дай! Добре, ми направи го. Надявам се да ви помогне. Какво? По дяволите! Това е лесно, който го е дал. Човека го е направил супер бързо за 2 секунди. Не знам, ама думата, която моето принципно е супер лесно, това къде бях дал. Ма сега ще ви... Започваме с моята дума.
О, не. Бях с много DPI, не можех да го рисувам. Аз съм го оцелил. Чака се, постарал нещо. Аз съм го оцелил. Бърде много DPI. Е, добре станало, кво? Добре. Познали сте я всички. Така. Ето, що стане и това не го познавам. Тук имаме комбайн. Аз го направих. Що си написал комбайна? Ето, ти добре. Това, което го е нарисувал последното е, не знам. Аз... Някакъв инвалид в ръце. Монстра беше познал. Аз съм го правил. Това е това. Това Пракосмокачка ще кажа. А пак бих го познал. Същото. Не, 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 Пракосмокачка бих казал аз. Да. Добре. После имаме Косатка. Ей, Косатка, леди! Това аз го рисувах. Това само и на Косатка не е станало. Ама аз го разпознах, ама... Написах... Написах нещо, защото не мога да сета думата, брат. Шорти обаче бях сигурен, че с моята зума. Косатка, бате, леле! Е, моето. Симба! Не, не, аз бе тук! Оле, Боже! Бо, това книжки, бе, брат. И тук имаме Булдог. Булдог? Какво? Брат, виж го, какво е? Ти добре ли си? Еми, но, прилича на Булдог! Има нещо. Коца, какво е направил? А, добре. Познал съм. Да, аз го усрах тук. Е, поне познах. Не, аз не, се чудех дали да кажа вампир или човек с брекети. Едно от двете. Е, защо те кръв от брекети, брат? Е, да. Виж, аз глежда повече като зомби. Е, това е добре, това е добре, между другото. Аз въобще не се... Бе, да ти казвам, не е много добре. Абе, е, моето да. По-добре ли? Извинявай. Е, чакай, това позрата му е език. Червеното, не. Това... Как мога да познава, че е вампир? Те зъбите са му като щупени. Зъбите просто. Виж е, те са като щупени, дори не му излизат от усата. Хайде, пускай да видим следващо. Е, е това е. Той трябва да познае просто. Тук Дарт Сидиас позна. Измислих нещо. А? Измислих нещо. Ще разберете. Добре. А само една дума ли трябва да бъде или може да са две? По-добре, по-добре да е една. Препоръчително да е една. Еми, няма по да. Стига е, не бе. Мисля, че... Той. Къде детайли, почваме всичко. Как се очаква да направя това? А при мене? Как да го направя, бе? Еми, не знам, той при мене по принцип е малко странно. Така. Е, ама аз така не мога да нарисувам както искам. Е. Опа. Ми, сега ще направим нещо много добро. Една мазна... Не, аз това не мога да нарисувам. Така както искам. Една мазна реклама. Ще го нарисувам по най-грозния начин. Пилеш... що така? Къде е тази гъба? 6.69 лева. Дали ще се усетят, че това е брошура? Предстои да видим. Така. Това тук го правя в този цвят. Не мога го нацеля точно. Този, опа, този тук. Какво друго да добавя? Чай са лука, къде беше зелен и къде бял? Май надолу беше бял. Нагоре зелен. Нещо такова, да. Лук. Аз той не мога да нарисувам. 20. Ей, колко време? Свърши времето, бе! Чакайте! Не, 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 не! Мале, не, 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 спри! Тук ще напишем... Айде! Аз той просто отказах да го рисувам. Аз се сетих, че има време. Фак. Ами, да. Добре дошъл, Фокс. Фокс, аз съм се речил. Нека сложим червено, за да се откроява повече. Ето така. Добре, направихме топ брошура, бих казал. Мамка му! Ау, това тука са е някаква много странна кръстоска. Но мисля, че е това. Маначе, моето. Така, трябва да направим булка. Окей, имаме време.
Нека започнем с... Не трябва. Това, което е върху главата и, само че малко по-малко трябваше май да го... Ето, тук. Оставя бам. Това ето така. Тук за дие косата. И с тия думи, бе, брат. Ето така. Абе! Това малко ще заприлича на рицарски шлем. Ми се струва. Това е ми русакаката. Ето така. Тук сега надолу лицето. Може малко да прилича на мъж. Няма ядове. Опаля. Криво. Тук и правим очите. Едни готини вежди. Опаля. Но след това... няма момо направи главата. Добре. Невероятна направо. Червило. Едни сини очи ще сложим. Ето така. Леле майко. Заприлича на вампир. Не! Не се ебавам. Опа, някъде имам дупка обаче. Ето тук долу. Така. Дали ще познава, че това е булка. Само да не напишат монахиня, че... Ха? Ще добавим цветя за тази работа. О, това с краха. Ето така. Това тук ще са и ръцете. Малко ръцете и не знам откъде излизат. Ама, да. Пипчата е някакво бюро. Това тук трябва да е кожа. Кожа, кожа. О! Монитор. Не, дупка. Няма, мога да го направя. Аз малко пребах тук снимката, ама нищо. Кожа. Нищо по писата се разбра. Рози. Моето. Не, бе, не. Принципно, за да, него да не се усети, че какво е масен, грозно го нарисувах, защото... Бързо. Бег до другата стая и по-късно почнах да рисувам. А, ми мисля, че прилича на булка. Нещо забравям и не знам как... А, уши! Това е лесно. What the fuck? Аз мисля, че някой... Някой инвалид го е нарисувал това. Какво някой? Значи сме двама инвалиди. Значи моето го направих наистина като инвалид, много се извинявам. Ако е един... Yes. Това? Така, това трябва да се справя. Yes. Аз. Бързо да направим едно кръвско тяло. Трябва сме на фона. Така... Не, тука купито... Тя сме на тъпия фон. Ето така... И тук сега нагоре трябва да бъде човек просто. Опаля. Тук една ръка, от тук още една ръка. Тук ще бъде хванал. Тук ще е хванал една брадва. Чакайте. Иначе няма да се получи. Муцка. Ето така. Метална ще бъде. Това от дърво. Оле майко, бах ти висок, я го направих. Майко, пак има някъде огромна дупка. Тука. Така. Тука ще направим една преливка. Ком. Нагоре, човек. Да, някъде ти го направим. Така. Тука виждам дупка. Абе, мисля, че биха познали, че е кентавър. Е така го ставам. Тук ще му сложа една корона. Ето така. Крал кентавър. Опана. Направо е убиец, бих казал. Правим му копитата. Тук съм забрал това. Оле майко! Опашка. Някакви петанца. Да не е толкова еднакъв. Тук трябва да му сложа... Оп. Нипъл. И сме готови. Кентавър! Аз съм готов. Нямах време. Да ви видим изобретенията. Моето всичкото е много грозно. Искам да видя как ми нарисувахте колата. Защото не искам да го направим много, бе. Ужасно! Оле! Милата ми количка прилича на консерва! Добре! Си на целил Q7, обаче.
Той аз нарочно не исках да пиша Q7. Ама сега се познава. Аз се нарисувам голфа. Искате ли да видите това до къде стигна? А, не, значи било друго. Имало е още едно нещо, което е свързано с Васил. Мишка! Мишка! Оф, малко страх. Аз забравих едно нещо. Между другото, някой беше го нарисувал брутално. Тук много се зачудих това дали не е кенгуру. Това е добро. Кенгуру. Еми брат! Мишка с сиренце. Бах ти дългите крака. Брат, е, това е топа. Ушите, човек. Това е топа, брат. Мостър го направи добре. Аз забравих ушите съвсем. Аз ще видите моето. Сире, не! Сире, не! Кентар! О! Аз го усрах, усрах го много. Това е стигнало до края, не мога да повярвам. Защо има един крак? Защо има един крак? Как се рисува това чудо? Защо има един крак? При крак спокойно. Чорт! Моето да е по-добро! Готови ли сте за един истински кентавър? Айде. Аз това ще да напиша муле. А, добре, окей, това е добро. Кентавър е по-клюща филт, не знам какво. Брат, той е дълъг като лимузинал. Някой е изгринал. Друга път ще ви напиша за изгринал. Шорта, какво е дал? Нека ви им пъсна. Брошура. Ти ли го даре това, бе? Я да видя моята брошура, къде е стигнала. Това е следше найс. Да, изглежда найс, наистина. И Дила. Меню. Меню. А, Дила, пиша меню. Била, той меню ми пише. Видях, че има била между другото. Обедно меню. Обедно меню. Коцака тука направо се... Да, да. Боже господи... Моето е много грозно, макар е. Ево. И то се направо рафт. Да. Водашкен бетператор. То пише. Последното какво е? Сок. 5 лева, ме нужа да. На всичко да, друго няма цени, сок, почти обаче на водата и на сока има. Пах ти доброто. Монстър на лист. Това е... Аз съм монстър. Отказах се да го рисувам. Такова не помня. Как си го направил толкова зле, бе? И как може да познаем, че това е монстъра? Аз не го запитах, Васил. Монстъра да се надиска. Фак съм е направил как за ютубър. Еми, като пише Васил. Аз се сетих, че е на дискотека, обаче мислих, че Васил, а не е монстъра, брат. Монстъра! Монстъра, моля да те питам, да те питам само тебе къде сте тия зелените в ръката. Да, да. Банкет. Те са в джоба, не казвам. Да, да, и тук какво е, ме? Ледена кралица. Това никъде не го видях. Я да се го видях. Какво си направил ти, бе? Брат, не чуй, бе. Буха! Аз я направих. Малко не като мъж. Е, пак запазили се сътитовете до някакъв степен. Его моето. Най-топа. Чакай, не се запазили добре. Браво. Да, топа. До някъде се е запазил са. О, боже, боже, боже. До някъде. Боже. То, с какво започва, брат? Е, каме от старо. Монстър, какво беше това? Пушти, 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 пушти. Нещо май, някой го натисна по коремчето и издаре бебешкия звук. Е, монстър, като пръцкаш те възглавнички. Аз съм с думата на куцака. Мене е много кринч думата, няма ви лъжа. Аз сега ще сетих какво ще го направя. Ама не, толкова време. Сока да бъде. Тук знам, че монстъра ще ме обича, ако го направя хубаво. Той е дал тази дума. Не вярвам някой друг да раде танк. А това най-вероятно няма да го издокарам като хората. Де, ама... Тук отпре ще му направим един фар. Ето така да свети. Тук един люк. Това ще бъде метално. Това ще бъде по-зелено. Това по-светло-зелено. Това нека бъде сиво отново. Ето така метално. Тук са за веригите. Не съм много сигурен това как трябва да стане. Няма такъв цвят. Нещо такова. Тук добавяме гуми. Не гуми, да я... Не ги знам как се наричат тези. Ето така. А, тук перспективата е счупена и не трябва да изглежда така по принцип, но да. Затова просто ще го оставя. Някак ще го нарисувам, който го е написата. Мога да сложа пак жълто. И това е. Трябва да позная, че е танк, предполагам. Не стана както си го представях, ама... В
Фантазия. Дюнер! Може ли да попитам, после ще попитам на нещо. О, на това му се е паднал танк. Сигурен съм. Сит ленивеца. Доколкото знам, на него очичките му бяха някакво ето така. Мамка му. Опаля, така. Тук имаше тумбаче и къси крачета. О, не. Това не искам да го трия са цялото, че... Така... Опаля, тук е опашчицата. Гледа, какво го казах? Опашката. Опа, ръката. Нека му бъде ето така. За да успея да му направя ногтите, все пак ленивците имат бая дълги ногти, бих казал. Е, това трябва да го познаят. Не мисля, че има как да не го познаят. Не знам дали са точно три ногтите, де, но... Оу, забравих да му направя уста. Е, надали са му толкова криви зъбите, де, ама... Един огромен нос. Прича малко на прасенца. Краката ми играе и ще се ядосам. Да. Какво играе? Добре. беше друг цвят. Нещо такова. Може би опашката в този. Тук не знам защо бъгна така. Може да му направя малко косми. Ако изобщо си личи, че това са косми. Тук някой е направил монахинята, предполагам, или просто монахиня. Еми аз мисля, че не се справих кой знае колко добре за първата дума. Малко изчупих перспективата, не малко, а много. И двете са ми перфектни и елементарни за познаване. И на мен така. За аз не мога да се така казваш това. О, чудно, я да видим се. Така, аз написах фея. А, яваш колко хубава фея, аз ти ме рисувал. Може да питам защо тия зъби ги служи отстрани да ме объркаш. Не коментирайте какво написах, моля ви се. Леле, Коцки са е написал нещо много... Аз забравя. Леле, пиперуда. Пеперуда ли написа? Браво, Коце! Съществува. Терминатор! Какво нямаше такова нещо? И аз бих казал, че нямаше такова нещо. Що ти го написах? О, мага, това ли се е деволира? О, мага, не! От терминатор към монахиня. Монахиня, леле, брат! Браво, шорте! Монахиня, бе! Добър терминатор, бих казал. Е, какво да направя? Ай, ти го нарисувай за толкова малко време. А, не, не, това е ужасно. Леле, моята перспектива беше ужасна. Ама мисля, че прилича на танк. А, твоето поне... Добре. Твоето прилича, аз тръгнах да рисувам монстър, че игре World of Tanks, той го махнах. Това, бе. World of Tanks и нищо. Само да, и няма дабл, брат. Да. Това мя за на ход дог, това го танк. Никога не бих казал, че е танк, ако не беше надписал. Не може да го нарисувам. Дюнер. Някой беше направил фантазията. Човек, приятел ми се, Дюнер! Шорта ще те убия! Моя от фантазията. Ти до фантазията ходил ли си, бе? Аз съм, да. Не, не, ама я няма вече. Е, не се не преместиха някъде друга да е, в смисъл. Не, и фантазия, и Зенобия, и всичко, брат, махнаха. Но... И Котто, на всичко е написал си кленивеца. Човек забра как се казваш. И просто е писах лезен епоха. А, бая дърт го е направил. И сега ще му видиш моя. Той се рели, бе, брат. Това е опашката! Той няма толкова дълга опашка. Той няма. Той няма. О, наистина, че му беше малка. Е, виж, поне познал. Е, познал го, ама не се седи как сказал. И са тия зъби на сит, бе, човек. Е, да, малко му ги счупих. Мисля, че се справих добре с рисуването. И освен това се посмях и на другите. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!